През февруари тази година Европейската комисия представи европейски акт за чиповете. Какви са целите? Какви нови технологии ще развива Европейския съюз тази област? Какви са слабите места на съюза в полупроводниковите технологии? И какво е характерно за българската екосистема на микрочипове? Вижте следващия разговор с Никола Симон, вице-президент развойна дейност и качество на продуктите в Мелексис. Здравейте, господин Симон, и ви благодаря, че се присъединявате към Bloomberg TV България. Благодаря ви за поканата. Какво е мнението ви за европейския акт за чиповете? Амбицията на Европейския съюз е да се увеличи предлагането, да се избегне бъдещ недостиг на чипове и, разбира се, да инвестира в бъдещето. Крайната цел е да гарантира производството на чипове в Европа и да увеличи дела на Европейския съюз в световното производство от 10 на 20% до 2030 година. Мелексис подкрепя европейската инициатива. Но е важно да се знае, че това е процес, който ще отнеме време. Когато става въпрос за полупроводници, говорим за екосистема. В основата са пластините, но има тестване, асемблиране и така нататък. Всички тези компоненти са важни за една екосистема и това е взето предвид. Това е една от важните части в Европейския акт за чиповете, които трябва да се имат предвид. Вторият изключително важен елемент е в коя област иска да се насочи Европейският съюз. Защото чиповете са навсякъде около нас, нашата кола, стаята ни у дома, навсякъде. Има огромно разнообразие от приложения и технологии. За супермощни компютри, за научни изследвания и машинно обучение, за много напреднали технологии. От друга страна има високоволтови полупроводници, които се влагат в автомобилите, особено в новите електромобили. Те се нуждаят от високоволтови полупроводникови решения и компоненти. Разбира се, тези технологии са много различни и са в две крайности, а между тях има много други технологии, където е дейността на Мелексис. Високоволтови полупроводници, сензори с най-различни приложения. Важно е Европейският съюз да знае къде иска да отиде. Виждате ли отговорът в предложения акт? В кои области на полупроводниковите технологии ще се насочи Европейският съюз? Не, това предстои да бъде изяснено. Това е един от въпросите, които са на масата. Ако ви попитам в кои области на полупроводниците трябва да се насочи Европейският съюз, може би ще ми отговорите – автомобилната индустрия, тъй като сте част от нея, така ли е? Да, ние сме част от този сектор, но не само. Европа има водещи технологии и изследвания в някои области, като тук не говорим единствено за суперкомпютрите. Азия и САЩ са по-напреднали в това отношение, но мисля, че в други области, автомобилите, високоволтовите чипове, сензорите, имаме вече много натрупано знание. Мисля, че повишаването на капацитета и производството ще бъде добре за Европа, чрез знания, но също и чрез инвестиции, защото това също е важен фактор. Какви са слабите места на Европейския съюз в полупроводниковите технологии? Важно е, че в Европа изграждаме технологични предимства. Европейският акт за чиповете е за увеличаване на капацитета и се предвиждат огромни инвестиции. Вие сте чули, говорим за над 30 милиарда евро инвестиции. Но трябва да се инвестира не само в машини и оборудване за производство. Нужни са и големи инвестиции в умения, за да се изградят тези компетенции. Защото полупроводниците са сложна материя, нужно е ноу-хау и така нататък. Трябва да сме наясно, че Азия е също много напреднала в производствените процеси. Те имат ноу-хау и са много ефективни към днешна дата. Важно е да се получим от тях. Не е необходимо да копираме, а да използваме европейския акт и да надградим направеното до тук, имайки предвид нашите знания и силни страни. Има ли елементи в европейския акт за чиповете, чийто ефект е спорен? No, I don't think there are things that are controversial. What is
Не смятам, че има спорни моменти в акта. За мен има три важни елемента, които трябва да бъдат включени в европейски акт за чиповете. Знаете, че той беше анонсиран и сега предстои да мине през Европейския парламент. Все още има време да го доогледаме. Първо, трябва да изясним много бързо как да бъде изградена екосистемата. Както казах, в коя посока ще се върви, с какъв тип полупроводници. Другата важна тема е капиталът и достъпът до фондовете на Европейски акт за чиповете от страна на малките и средни компании, на стартъпите. Трябва да сме сигурни, че няма да се получи дисбаланс, че финансирането ще бъде поделено и няма да доведе до конкурентни недостатъци за малкия бизнес. Този елемент трябва да се изясни. Линията все още не е начертана и това ще бъде важно за нас. Като компания искаме да сме наясно с това, въпреки че Мелексис не разчита на субсидии. Ние сами осигуряваме растежа си. Важно е фондовете да не създадат дисбаланс по отношение на конкурентността в цялата екосистема на полупроводниците в Европа. И последният елемент, не спорен, а важен, е да има общ възглед в Европейския съюз по отношение на акта за чиповете, а не всяка държава в Европа да действа самостоятелно. Това е амбициозен план и е важно да имаме обща стратегия, за да постигнем успех. Когато анализирате развитието на бизнеса с микрочипове в Азия и САЩ, смятате ли, че нещо липсва в предложения европейски акт? Не мисля, че липсва нещо. Важно е ние да решим къде искаме да отидем и Европа да не се опитва да копира всичко направено в САЩ и Азия. Причините ги посочих вече. В света на полупроводниците има напреднали знания и производство, които не трябва просто да заместим. Тази индустрия е глобална, въпреки че при сегашната геополитическа ситуация всеки се опитва да бъде независим. Секторът остава глобален и ние не трябва да се опитваме да правим същите неща. Трябва да развием нашите силни страни и това е изключително важно. САЩ и Азия са изградили различни екосистеми в сравнение с Европа. Въпросът не е дали това е добре или зле. Това са други екосистеми, много фокусирани върху производството. Изследователските компании в САЩ са много свързани помежду си, свързани с производителите, с бизнеса. Има тясна връзка. Случващото се в университетите и финансирането са много свързани с бизнеса. В Европа ние имаме идеална екосистема за изследвания, но отчасти се губи връзката между изследвания и бизнес. Това е голямата разлика между Азия, САЩ и Европа. Това ще е следващият ми въпрос. Защо в Европейския съюз има водещи научно-изследователски организации, а в същото време единната общност изостава от Азия и САЩ по отношение на производството? Къде се къса връзката? Не, че е скъсана връзката. Просто така функционира европейската екосистема за полупроводници в момента. Изследователските звена и бизнесът са по-малко свързани, отколкото в Азия и САЩ. Това е важна разлика. Проблем ли е това? Не задължително. Ние просто трябва да сме наясно с това и да го вземем предвид, когато приложим европейския акт. Също трябва да се опитаме да засилим връзката между университетите, науката и бизнеса. И трябва да заложим на алтернативите. Не е задължително да копираме модела на Азия и САЩ. Разкажете ни повече за настоящата зависимост на Европейския съюз от производителите на чипове в трети страни, извън единната общност. Делът на Европа е 10% от световното производство на чипове. Това означава, че другите 90% са от САЩ и Азия. Приносът на Европейския съюз е малък към днешна дата, но преди 5 години беше още по-малък, около 6% от световното производство. Делът расте и амбицията на Европейския съюз е да достигне 20%. Това ще бъде голям скок. От 10 на 20% дял световното производство, но това е целта, да имаме по-голям отпечатък в производството. Споменах, че секторът на полупроводниците е глобален, но в него участват много страни. Няма страна, която може да произведе всичко. Има експертиза в Азия, в САЩ и в Европа. Важно е да си сътрудничим, да се допълваме и да не се опитваме да дублираме всичко.
Ако в Европа се опитаме да възпроизведем опитът на Тайван в областта на полупроводниците, на високите технологии, ще са нужни десетилетия. Не трябва да се опитваме да правим това, а да видим кои са ни силните страни и да засилим това, което правим в Европа. Не трябва да копираме, а да се допълваме. Дори Азия е зависима от Европа, от дизайна на микрочипове за автомобили. Иновациите при автомобилния сектор са много развити в Европа и само част от производството е в Азия. Така че те също са зависими от нас и това трябва да имаме предвид. Къде е най-голям проблемът? При автомобилите, смартфоните, телевизорите или друг вид електроника? Не мога да коментирам всички сектори. Със сигурност има недостиг в автомобилната индустрия, ние се сблъскваме с него. Над 80% от приходите ни идват от автомобилния сектор. Познаваме ситуацията там. Автомотив индустрията е засегната, но използването на електроника нараства с бързи темпове във всички области. Преходът към електромобилите засили търсенето на електроника. Същото виждаме и при телевизорите, и при автоматизацията в дома. Електрониката се използва все повече и повече. COVID-пандемията също оказа влияние. Когато хората стояха вкъщи, те купуваха телевизори. В тях също се влагат много чипове. Така че всички сектори са засегнати. Трудно е да се прогнозира как ще се развие ситуацията. Но е важно да се каже, че отделните видове технологии са повлияни по различен начин. Азия и САЩ инвестират стотици милиарди за високотехнологични разработки в областта на процесорите и други компютърни елементи. Тези инвестиции съответно ще доведат, вероятно не тази година, а следващата, до освобождаване на производствен капацитет. Предлагането вероятно ще нарасне и търсенето ще се ребалансира. В автомобилната индустрия, за която работим, ситуацията е по-деликатна. Инвестициите, които ще доведат до балансиране между търсене и предлагане, ще отнемат повече време. Така че всички страдат, но постигането на равновесие на пазара ще бъде различно за отделните сектори. Недостигът на чипове се смята за основна причина купувачите на нови автомобили в момента да чакат месеци наред за доставката. Коментарът ви. Дългото забавяне при автомобилите е заради несъответствието между търсене и предлагане. Разминаването днес се оценява на 30%. Това причинява много забавения, които се натрупват. Автомобилът е на края на веригата. Ако вземем полупроводниците, целият процес на производство е изключително дълъг. Говорим за години. Всичко това се отразява на сроковете за доставка. И когато вие сте на края на веригата, усещате голямо забавяне. Това е причината днес да няма достатъчно нови автомобили. Производството им отнема много време, защото доставката на отделните компоненти отнема много време. Колко време ще продължи тази ситуация? Бих се радвал да ви кажа, но е трудно да се прогнозира. Знаем със сигурност, че балансът между търсене и предлагане няма да бъде постигнат тази година. За следващите години не мога да коментирам, защото има и други фактори, които трябва да се вземат под внимание. Ще бъде интересно какъв ефект ще има инфлацията, защото ако търсенето внезапно падне, това ще окаже влияние. Геополитическата ситуация по света, ситуацията с COVID в Китай, конфликтът между Русия и Украина, все още не може да оценим напълно какво ще бъде тяхното влияние за баланса между търсене и предлагане. Но със сигурност това, което виждаме в момента е, че 2022 година ще бъде проблематична и небалансирана. Защо Европейският съюз трябва да подкрепя сектора на полупроводниците? Ако бизнесът е печеливш, защо компаниите не реинвестират своите печалби, за да построят нови фабрики и научно-изследователски центрове? Нямам един отговор на въпроса ви. Индустрията на полупроводниците е сложна. Екосистемата е сложна. Недостигът на чипове доведе до това, че всеки знае какво е полупроводник. Преди година, едва ли всеки е знаел, че чиповете са навсякъде около нас. Важно е да се разбере сложността, а това означава, че са нужни масирани инвестиции под формата на капиталови разходи, но също и за придобиване на умения. Не е въпрос само да се инжектират пари. Това няма да стане веднага, ще бъде дълъг процес. В Мелекси се опитваме да растем в сектора на полупроводниците, но това е дълго пътешествие – изграждането на компетенции и инвестициите. Тук инвеститорите няма да кажат – ще вложа парите си утре, а в други ден ще имам възвръщаемост. Това е причината някои инвеститори да споделят, че възвръщаемостта на инвестицията ще бъде по-дълга. Това е моето обяснение, без да съм експерт по инвестициите.
Какво е мнението ви за българската екосистема в областта на полупроводниковите технологии? Има ли развита екосистема или само индивидуални играчи, които не са свързани и нямат общи цели? Има няколко компании в областта на микрочиповете, които са в екосистема. Вероятно, може да се справим и по-добре. Мелек си се опитваме да растем, откакто влязохме в България през 2000-та година. Пораснахме тук от малка фирма до компания с над 650 служители, които се занимават с полупроводници, с дизайн и тестване. Отбелязахме голям ръст в тази област. Започнахме тук, защото през 90-те години България имаше силни традиции в областта на полупроводниците. Така започна пътешествието на Melexis. Сега тук има и други компании, особено в областта на чиповете за автомобили, но не само. Това е добра основа и е важно, че гледаме в една посока за това какво бихме могли да постигнем покрай европейския акт и какво би ни помогнало, за да ускорим развитието на полупроводниковата индустрия в България. И в Melexis сме посветени на това. Но нека да видим механизма, който ще ни помогне да постигнем дългосрочен растеж. Европейският акт за чиповете може да изиграе тази роля за България, както и за другите европейски страни. Какво се случва с новата производствена база на Melexis София? Започнахме проекта за разширяване преди 5 години. Преди да настъпи голямото търсене на полупроводници. Имахме стабилен растеж в компанията и знаехме, че се нуждаем от нов капацитет. За късмет това се случва в момент, когато има голямо търсене и затова мисля, че това беше правилно решение. Инвестицията на Melexis България. Имаме и звено за научно-изследователска и развойна дейност, така че ние създаваме продукта. А в нашата производствена част се извършва тестване на чиповете. Това са двете дейности, които се извършват от Melexis България, което е най-голямото представителство на компанията в световен мащаб. С новата сграда ние ще прибавим 15 000 квадратни метра площ към съществуващата 7500 квадратни метра. Тоест ще прибавим двойно по-голям капацитет и така ще можем да тестваме повече чипове. Но също ще имаме повече площ за R&D дейности, което означава разработване на нови продукти и иновации в света на полупроводниците. С тази сграда даваме заявка за бъдещ растеж. Търсенето е на лице. Нашият пазарен дял се увеличава. Опитваме се да разработваме нови продукти за нови сфери на приложение в автомобилния сектор, но и извън него. Затова сме много горди с тази сграда, която се надяваме да влезе в пълна експлоатация тази година и всички работим за това. Планирате ли да се насочите към нови сектори? Не е задължително. Защото при нас се извършва тестване, а не производство. Но ако говорим за научно-изследователска дейност, отговорът е положителен. Ние увеличаваме екипа си в това звено. Прибавяме нови таланти, които ще разработват нови продукти. Нови продукти за нови приложения. Основно за автомобилния сектор, но с еволюцията на колите, с електрификацията и с автономното шофиране, има огромна нужда от нови разработки. Също така искаме да диверсифицираме нашата дейност към сектори извън автомобилния, защото електрониката вече е навсякъде. Вкъщи и където и да се намираме, електрониката е около нас. И ние искаме да използваме нашето ноу-хау за бизнес извън автомобилния сектор. На финала, разкажете ни повече за Академията на Melexis. Академията на Melexis е нова инициатива. Всъщност се е еволюирала. В компанията имаме традиции в привличането на таланти, в организирането на летни стажове и практики. И сме една от първите компании в бранша, които още преди 7-8 години въведоха програма за току-що завършили университет. Тя помага на хора, които току-що са се дипломирали със степен бакалавър или магистър, или на специалисти с малко опит, да преминат през специфична програма, да научат особеностите на нашата индустрия, вече не от теоретична, а от практическа гледна точка. Базирайки се на нашия успешен опит, се опитахме да адаптираме и развием тази програма. Затова тази година стартирахме Академията на Melexis, която е еволюирала програма, която има за цел да подпомогне студентите в тяхното обучение. Академията дава различни възможности, като включва три различни нива. Първото е насочено към учащите първа и втора година за бакалавър.
Те могат да се включат към нашите летни практики, за да разберат повече за микроикономиката, за дейността на Мелексис, като участват в различни технически дейности, за да открият този свят. Ако това е атрактивно за студентите, те имат възможност да продължат с нас и да работят почасово, паралелно с тяхното обучение. Предлагаме такъв договор, с който могат да балансират между ученето в университета и работата при нас. Така те ще имат възможност за повече практика и ще продължат да учат. И последната част от нашата академия за току-що завършилите висшето си образование. За тях е 6-месечната ни програма, която ще им помогне да се специализират в различните направления при нас. Дизайн, тест, продуктово инженерство, софтуер за чипове и други. Така че това е академия, която постоянно се развива и която е пътешествие, което искаме да извървим заедно с студентите. След като я стартирахме, видяхме силен интерес и много кандидатстващи хора. Убедени сме, че това е правилният начин да привличаме таланти, защото всички се нуждаем от чипове. Но за да се направят чипове, трябват таланти. В Мелексис вярваме в това. Господин Симон, благодаря ви за това интервю. Благодаря ви.